Здравейте, приятелчета! Това е ден четвърти от нашето предизвикателство и днес аз въртя колелото. Ето ги и те. Остават още 4 предизвикателства до 16 септември. И да видим сега на Марайка Яйка какво ще й се падне. Нямам търпение да видим. И аз нямам търпение. И ми се падне. Това сме го правили. Да, това е задраскано. О, измий си зъбите с шоколад. Та-та-ра-та-та! Ще си миеш зъбите с шоколад. Сега имам лайно по зъбите и си съсипя четката за зъби. Предизвикателство, твой е проблем. Хайде да отиваме в банята. Ето ни вече в банята. С шоколада. Марайка се е подготвила. Вземам си четката за зъби. И вместо да си използвам паста за зъби, да се умия хубаво зъбките, се намия с шоколад и нямам лайно. Така. На същото отгоре ще си съсипя четката. Хора. 3, 2, 1. Коментирайте вие, бихте ли си измили зъбите или правили ли сте го това до сега и какво е чувството? Търкай хубаво. Как? Хубаво търкай. Тъкмо след малко си на ортодонт. Хора. Зъболекарката е хубаво да види. Да. Хубаво гледнете. Търкай. Вече силно. Ще имам някой ще такова в шлята ми. Поне е вкусно. Хора, това дори е гнусно. А погледнете ми четката, за прилича вече. Хайде, можеш да се измиеш. Първо се умия текстата. А вие оставете по един лайк и очаквайте следващите предизвикателства. Чао за сега от нас! Чао!